В момента съм на 61 години. По случайност вилата, която закупих преди 18 години, се намира на 61-и километър на магистрала Тракия. Израствал съм в къща в град Пазарджик, на улица Патриаршки Тими номер 61. И всички тези съвпадения не са съмнителни, а си е просто съдба. Смяташ ли, че това е била символика, че един ден ще се озовеш тук на 61-и километър в едно село? Да, аз мечтаях, защото моите родители, като не бутнаха къщата 77 година, те не искаха да живеят в апартамент и постоянно търсихме да купим имот, но така и не намерихме. И след като заминахме за чужбина семейно, 2002 година, за Лондон, Англия, пак продължихме да търсим, като си идвахме. Пак някакъв късмет на моя син, приятел, чуват се и му казва, че се продава каменна триетажна къща, вила, в село Горно Вършило. Когато купихме вилата, тук беше една огромна джунгла, не можеше да се влезе в двора. И тъй като от Лондон се бях върнал, там ремонтирах къщи и мечтаех един ден да си направя моята къща, която е една сбъдната мечта вече, макар че ремонтите продължават, но то вече си е хобби. Началото училище ходех на пиано няколко години и на акордеон повече години, като баща ми беше и оперен певец в оперетата в Пазарджик пееше, а моят дядо, прякора му е бил колибра, имал е уникален глас и просто си е вградено в нас музиката и пеенето и веселието, но това бяха временен период, след което започнах спорт, колоездене. Преминал съм през плуване, през картинг. Напреднах много с колоезденето и на писта, и на шосе. Имам мои приятели, с които тренираме, които до ден днешен си говорим за това нещо. Треньора ни биеше с каиш. Сваля колана и тренираме постоянно. И така станах много добър в колоезденето. И станах шампион на България за юноши старша възраст. Автоматично бях прият в Дианабад Олимпийски надежди, но баща ми отказа на треньорите и каза, че неговия син няма да гони вятър. А тук на вилата духа постоянно вятър. Така че това е една история, нали, за спорта и за музиката. Спрях със спорта и в 11-ти клас съответно започнах много здраво с музиката. Китари, пиана. Кога се появи твоята група? Моята група се появи много по-късно. Вече бях на 29 години, но свирихме в Балкан Турист. Обикаляхме. И сформирах група. Много важно беше по това време да имаш и свои хора, нали, които да ти помогнат с нещо. Не е достатъчно да бъдеш само музикант. Трябва да имаш и хора, и приятели. Тук е място да спомена за един много голям български музикант, цяла България го познава, който 40 години живя в Финландия. И свираше там през цялото време. Почина, Бог да го прости, Гълъб Йорданов, който правеше концерти с Русица Кирилова, с Георги Христов и с много други известни. Лично той ми удари едно рамо, както казват българите. И благодарение на него и на приятели, и неговия оркестър, ние успяхме и работехме в Западна Европа, в Англия, на кораби в Финландия и Швеция. Кога обаче след музикална кариера, спортна кариера се появи Лондон като вариант и то в съвсем друга сфера си започвам да се занимаваш?
имах престой в България 10 години след музиката и едновременно и бях един от първите с производство на алуминиеви дограми. Имах два офиса в София, един в Пловдив, два цеха, един в Велинград, един в Пазарджик. И работа вървеше много добре, но от 2000-та година имаше рецесия в България и хората останаха без пари. И тогава имах мои приятели в Лондон, които бяха много доволни от живота там, от работата. Понеже постоянно контактувахме и изведнъж нещо, някаква искра дойде. Казах на моята съпруга, тя само се изсмя. Си казвам, оставаме всичко и тръгваме. Аз понеже много обичам Англия заради музиката, и покрай корабите, нали, подучих и английски. И за мен беше много по-лесно. Спрямо много други хора, които не говорят английски. И така завъртях нещата, че никога не съм работил за българи. Или за някакъв друг. Само за англичани и ирландци. Първите 8 месеца работих като общ работник в една ирландска фирма, която ремонтира къщи в центъра на Лондон. И трябваше да правя всичко по 14 часа на ден, но пък моята идея беше през това време аз да усъвършенствам абсолютно всички термини в строителство, за да може като отида на друг обект, на друга фирма, да се представя както трябва. И така и стана, след което смених някакви фирми, ремонтирахме някакво замъка. Всички ме харесваха и сложиха мен като менеджер и отговарях за 60 човека. Това беше много тежка задача, защото имаше ирландци, саут-африканци, имаше поляците вече бяха навлезли, румънците бяха дошли. От всякакви националности, след което един ден реших да напусна фирмата. Въпреки хубавите пари, въпреки титлата, която имах като менеджер, това не е малко, нали, за един обикновен строител. И реших, че трябва да започна да работя за себе си. И започнах да ремонтирам къщи. И така си отворих офис и магазин, в който продавах мивки, вани, батерии, всичко за отоплението, радиатори и там се хващах и работа. Моята съпруга премина през много трудности. Тя не знаеше нито една дума на английски, но на втората година вече го говореше перфектно. След което една от англичанките проявява интерес за говорили си за шиене на дрехи, за мода. И реших и направиха фирма за плетива и по-специално за кашмир, детски дрехи. 3-4 години доста така проблеми, магазин хубав в Лондон, склад отделно. Но потръгна работата вече. 2015 година ни събудиха през нощта да ни кажат, че подаръците, които са ушили за кралското семейство, тъмносини половери и жилетки, кралското семейство решили да сменят след много години цвета на половерите. Светло-сини към тъмносини, защото много харесвали кашмираните половери. На женати? Да. Искаш да кажеш, че кралското семейство носят кашмирани половери, които твоята съпруга да, оплела. Да, и има благодарности от кралското семейство към фирмата и ние бяхме в шок. В същото време цял свят започнаха да купуват онлайн кашмир, детски дрехи и нямаше наваксване. С това развитие, което сте постигнали в Лондон, защо в един момент решавате пак да направите завоя обратно към България? Тъй като нашия син обича България и не иска да живее в Англия. Моята съпруга започна да стои по фабриките делонощно по 5-6 месеца.
И аз де-факто останам сам в Лондон. И в един момент моя син предложи, искаш ли да живеем в България? И аз му погледнах така, защото аз никога не съм си мислил, че се пребера. Защото така бяхме нагласени нещата, че връщане няма. И докато го помислих, му казах да. Представил ли си си, че строяйки къщи за другите хора в Лондон и в Англия, един ден ще дойдеш тук на село да си направиш това местец? Това беше огромна мечта. Като завърша обекти в Англия и хората са много доволни, англичани и всякакви. И постоянно си мислих, а кога ще мога да направя нещо за моята къща? Защото много е тежко да си много далече и да си дойдеш в отпуска, на море ли да отидеш на Балкан или да строиш къщата. А пък фирмите, които ще извършат строежа, няма да го направят по твоя мерак. Самото чувство, слизайки от самолета, пътувайки по магистралата до Пазарджик, просто ти се отваря душата. Но за Лондон трябва кръвното да ти бъде 120 на 80. Да балансираш психиката, да знаеш за какво си отишъл, за да направиш нещо. А така безцелно да тръгнеш, да оцеляваш, няма смисъл. Това можеш ли да си го позволиш в Англия, което го виждаме тук? Това мога да, срещу 2-3 милиона паунда мога да си закупя имот, който да има някакъв хубав изглед. Но говорим за милиони паунди, не знам. А в България българина трябва да осъзнае, че дори 50 000 евро да купи стара къща, но в момента вече е евтино. Идвайки тук преди години и сега, можеш ли да направиш разлика, сравнение, какво се промени в живота на селото? Разликата е огромна. Много хора накупиха имоти и постоянно ремонтират. Пътищата се почистват, което е много хубаво. Hello, nice to see you. How are you? Много добре. Много добре. Do you speak English? I do speak English. Thank you very much. Добър ден. Добър ден, заповядайте. Това са наши приятели от 15 години, които живеят в селото и са много щастливи тук. Откъде са? От Англия, но са много оплашени, когато купили имота, защото нямало деца тук. А български говорите ли? Малко. Малко, но достатъчно. Mm-hmm. На здраве, здравей. Да. Ракия. Да. Задължително. Еми, това е. Have a nice day. Чао, чао. Ние, българите, трябва да започнем да оценяваме тези неща, защото по време на война, по време на пандемия, човек трябва да има някакво кътче, където да временно поне да оцелее. Това е първото нещо. Когато нашата внучка идва тук и независимо е приятели, никой не ползва телефон и ни компютър. Всеки се занимава с нещо цял ден. Това е уникално. И просто живота става много по-хубав. Докато бяхме в Лондон семейно, и идвах в отпуска, обикновено в селото. Така се случи, че заварвах само едно куче на центъра на селото, което не беше... нямаше хора. И затова решихме да постегнем сградата и да направим един клуб, в който да се опознаем с хората, които живеят тук. И с хора, които имат вили, които са повече от жителите.
като жителите само 19 на брой. Всичко сами си направихме. Тук ли е центъра на социалния живот? Тук социалния живот кипи от петък до понеделник с пълна пар. Тук има хора от цяла България, дори имаме гости от Америка. И доста често идват и от канала. Аз преди два дни имах гостинка, която желая също да си закупи къща тук. Това е господин професор хонорист Георги Мърков. Всички го познават. Той е почетен гражданин на три града. Четири. Обаче като създадохме клуба, аз като главен спонсор, община Септември, благодарение на кметския наместник Георги Мърков, ме произведоха в почетен селянин. Европейски, олимпийски и световен шампион по борба, сега кметски наместник на село с 19 жители. Как взехте това решение? Човек ходи където ходи, се връща там, откъдето е излязло. Това се случи и с мене. Докато спортувах, не съм се откъсвал от този край тук. Винаги съм си идвал. Имам къща тук, която ми е родната. И винаги съм идвал с удоволствие. Хората взеха да се връщат и трябва да ви кажа, че селото се напълни. Ние сме 18 жители. Общината малко ни е загърбила, защото винаги и така кметовете, те броят жителите на гласоподаватели. Това всичко си правим сами и то благодарение на моя приятел Емил, който се върна тук, който е много инициативен. Нали? Без кмета наистина не става, ама без човек, който да е с инициатива, който да те потиква, който да те кара, ептен нищо не става. Ако не беше синът ти, който всъщност е бил мотиватора и да се върнете цялото семейство в България, представя ли си, че един ден ще бъдеш тук в това село? От Лондон? Да, първо не мислих, че толкова бързо ще минат годините. И не съм си представил толкова много неща. Но понеже винаги съм мечтал за къща извън града в Балкана, е за мен е уникалното. Зареждането с тишината и с шума на моите машини. Ало, здравейте! Заповядайте! Ето го и най-малкия жител. Най-малкия жител. Тате, тате, мама, заповядайте! Как сте? Какво правите? Що сме се събрали тук? Значи сме добре. Все по-често и повече да сме. Значи сме добре. Благодарение на вас, че ние сме инициатори. Трябва да върнем младите. Това цяло беше умряло. Трябва да върнем младите. Има малки деца, направен е детския кът, ако трябваше помагаме още деца да имам. За щастие той е музикант, който отговаря за музикалното оформление. И вика, бе, дай да направим и детски кът. Викам, какво детски кът, бе, вие нямаме деца. Имаме, ако трябва ще намерим, имаме. И ти наистина, знаеш как се намериха децата. Много хора виждат в това, което ти си постигнал, някаква българска мечта, осъществена в Англия и отива там с тази идея. Ти какъв съвет би дал на тези хора, които смятат, че това е посоката? Първо искам да кажа на всички, които искат да заминават за някъде, да не се залъгват, че отиват за една година, две да направят нещо. Нещата се вързат с години. За да правиш нещо, трябва да минеш 10 години. В чужда държава. Заслужава ли си? Дали си заслужава?
много хора тръгват поради простата причина, че имат приятели, които ги завлъгват, а други пък се идват от Лондон или от Германия и парадират с много пари и коли. Нали, с чудеса, които не са вярни. Има богати хора. Не, че няма. Но те не се показват. Те не се фукат. Богатият човек е нормален човек, който не парадира, защото той е прехвърлил границата. А такиви, които купуват постоянно къщи в Лондон на кредите и коли на изплащане, целият живот е на кредит. И затова съм им казвал, по-добре с петля в джоба, отколкото работник в чужда държава, да им плащаш наймите и да оценяваш. След като направихме клуба, се опознахме с много хора и преди Лазаров ден взехме решение да започнем възстановяването на тази прекрасна църква, която датира от повече от век. Тук има уникални стенописи, които трябва да се възстановят. Успяхме и на самия Великден да посрещнем празника тук в 12.00, като нашите съседи гърци имаха техен приятел, който направи цялата литургия и на български, и на гръцки, което е пак добре, защото ние сме съседни държави и сме една религия. Така че тук ще бъде едно уникално място и една гледка за всички, които пътуват по магистрала Тракия, защото тя се вижда от много далече. Просто тръгнали сме напред и върви напред.